Здравейте хора, аз съм Шаро Хекс и отново съм тук, за да ви покажа един от най-готините монитори, които съм виждал, а именно Odyssey G9. Както може би вече знаете, заедно с Алекс Язов, Готика 47 и Zinc сме част от Odyssey Pit Crew, което ще рече, че сме спецекипът на Samsung България по гейминг дисплей. Преди няколко седмици Samsung ми дадоха да тествам Odyssey G8, който категорично вземаше място на бюрото ми колкото трите ми монитора. Сега решиха да вдигнат нивото и ми изпратиха абсолютното чудовище Odyssey G9 с неговите 49 инча. Дори не знам как точно ще побера това нещо в стаята ми. И ето, че съм готов с монитора. Време е да започвам и с играта. Просто няма как да не започнем с GTA 5. Ако тази игра не изглежда нереално на този монитор, не знам коя би. Искам само да отбележа колко наситени са тези цветове. Това, което вие виждате на камерата, не му прави чест, но Odyssey G9 се възползва от уникален OLED панел с True Black 400 HDR, който поддържа до 1 милион цвята. Има по-ярки бели нюанси, по-дълбоки черни нюанси и контрастът е съвсем на друго ниво. Изивката също е доста голям фактор. В предишният монитор, който тествах, G8-цата, изивката беше 1000R. При този обаче, тъй като е доста по-голям, изивката е 1800R. И наистина имам чувството, че мониторът ме е обгърнал от всички посоки и едва ли не играя на VR. Допълнително искам да добавя, че въпреки огромният му размер и качеството на цветовете, Odyssey G9 по нищо не отстъпва от към честота на опресняване. Този монитор поддържа до 240 Hz и време за реакция от 0,03 милисекунди. А това е сегашният стандарт за повечето e-sports монитори за игри като CS2 и Valorant. Разбира се, не бих препоръчал този монитор, ако искате да сте в най-високите нива на състезателните игри. Широкият екран рядко ви дава да виждате повече от противниците ви и в подобни игри ще изморите очите си, докато местите погледа си от мапа към опонентите и обратно. Въпреки това, тези 240 Hz доставят уникално гладък геймплей, каквото и да изберете да играете. Преди да минем към следващата част от видеото, исках да зарадвам и феновете на стратегите, като ви покажа как изглеждате на такъв монитор. Вижте само какво се случва. Виждам абсолютно целия мап. Всичко е пред мен и ако искам, мога и въобще да не скролвам. Такова нещо категорично не бих могъл да видя на стандартен монитор. А аз сериозно се изкушавам да заместя мониторите вкъщи с този. Затова се прехвърлям много набързо при Алекс Язов, хардуерен мастермайнд и професионален дрифтаджия, който може да ми даде един-два съвета. Дойде време да разгледаме и мониторът G9, а с мен отново е Алекс Язов. Здравейте. Който ще ми бъде и помощник в разглеждането на монитора. С тебе можем да си поговорим освен за G9, за мултимонитор сетъпи, защото не всеки има възможност, нали, да сложи толкова голям монитор. Твой опит как е с мултимонитори, т.е. един-два, според тебе кое е по-удобно? Ами на мен задължително ми трябва два, а впоследствие преминах към три преди доста години и осъзнах, че колкото повече мониторирам, толкова по-удобно е. В момента премислям да премина към 6, обаче това най-вероятно ще стане след като се преместя. И определено един такъв монитор би спестил тези три монитора, но както си има плюсове, така си има и минуси. Когато става въпрос, нали, за моите симулатори, ние не знам дали предния път си говорихме точно за това. Да, за симулаторите си говорихме. Там е почти задължително три монитора вече. Някой ползват VR, ама не за всеки е удобен. VR очилата, особено в продължителен така период от време. Да, имам между другото и дискомфортно е. При мен беше много важно и трите монитора да са еднакви. 3G5-ци, 3-4-ки. Извити, за да имам специфичен ъгъл на заключване на мониторите, да няма ъгъл там. Да... Това ми е следващия апгрейд, задължително да са извити. Да. И другото, което е, за мен лично е по-удобно един път, когато става въпрос за гейминг, и другото, което е в работата пък, там ползвам два монитора,
защото единия ми е фокуса, където ми е работата, таблици и всякакви други неща, свързани с бизнеса, пък отстрани ми седат комуникаторите, нещо, което забелязвам доста и хора, които ползват гейминг PC-та, че единия монитор даже е завъртян вертикално. Точно за комуникация, да. Особено в чатовете, когато си на лайв, да виждаш повече, защото на мен много често ми се случва заради това, че си държа хоризонтално монитора и изпускаш. Да, изпускам от чата, донейти, алърти. Плюс, че като стривам на две места, гледам два чата и още по-трудно става. Не знам как успяваш. Аз в работата, като има два чата и супер трудно се оправям, но точно това е, нали, мултимонитор, мултитаскинг, и това, което забелязах, че много по-удобно, отколкото постоянно аут-тап, предполагам. Да. Хубавото е, че, нали, на пазара вече за хората, пък, които нямат много място, може би там 2-3 монитора не е такова удобство, защото, да кажем, имаш 3 монитора или 2 монитора, то е значи, че имаш и 2 или 3 стойки, които вземат място. Така е. И примерно един такъв монитор, реално би ти спестил цялото това занимавка. Другото, което е... Улеснява супер много с кейбъл менеджмента. Да, това е другото, което при мен е голям проблем с трите монитора. Всеки си има захранване, всеки си има дисплей порт. По край тях върват някакви други кабели. И в един момент сингъл монитор в такъв голям размер упростя всичко супер много. До крайна степен. Да не говоря, че реално така взема по-малко място. Ако се замисли човек, да. Самия монитор, и особено както са OLED вариантите, са супер тънки. Място, което взема на бюрото, е минимал. Другото, което е, ако човек реши да го ползва, има вариант и да го ползва и с рамо. Не е задължително да го ползва. Макар че тук стойката е направена да не пречи по никакъв начин. Да. Повечето ефтини, това е и с Zinga си говорихме, повечето ефтини монитори с прословути там три ножници отдолу като стойки. Изобщо не ми харесва. Да, и това примерно и ти имаш опит с него. Това като го сложиш на бюрото, край, бюрото свърши. Да. Къде ще сложи клавиатурата, къде ще сложи другите неща. Да не говоря, че много често и при нас, примерно, имаме и лаптоп. И това нещо някъде... Пречи. Да, няма... Дебело е, някои са адски масивни. Лично аз като съвет, нали, ако мога така да насоча видеото, нали, към съвет, хора, изберете си, ако искате да правите такъв сетъп, изберете си хубаво, стабилно бюро, ако трябва разгледайте го наживо и съответно вижте дали самото бюро има функционално за кейбъл менеджмент. Ти най-вероятно на твоето бюро имаш. Да, аз имам, но моето бюро не мога да кажа, че е стабилно, да. Защото сравнявам го на база на предното ми, върху което съм играл хора върху него, скачал съм, удрил съм. Викаш новото. То е мастивно дърво, но е старо и е ученическо. Да. След което преминах на гейминг бюро, което е повече маркетинг. Да. И не мога да кажа също, ако изпусна нещо или ударя по-така, всичко се клати, тресе си и да. Не е много стабилно. Ами, това е, избирайте си бюрото внимателно, да е стабилно, да, особено ако правите повече монитори, компютъра или пък и такъв монитор имате. Един път ще стане и след това... Хубаво бюро, кейбъл менеджмент, много често такива по-геймърски бюра имат неща като кошници отдолу, мрежа. Ти май имаш мрежа. Да, си имам мрежа, да. Имам и едни други, само че не ги знам за какво са. И след като Алекс разказа доста подробно много важна информация за монитора и какво точно трябва да правим, хора, които хем искаме да го правим, хем не искаме да бъде чак толкова професионално, аз ще изкажа и своето лично мнение. Та със сигурност бих използвал G9 и бих му се доверил за един готин симулатор, чрез който ще мога да разпускам и, разбира се, да го ползвам когато на мене ми се иска, а не като при тебе да се занимавам чак толкова задълбочено, чак с три монитора, като това ще е най-лесният ми вариант. Абсолютно. Аз пак се връщам на това, че много професионалисти предпочитат този вариант именно заради простотата му като изграждане и сетъп.
Освен това, друго, което мога да кажа, че на мен лично дизайнът адски много ми харесва, понеже е адски елегантен, стойката е изчистена, има пространство, което можем да си използваме допълнително. Кейбъл менеджмента изглежда топ, няма много кабели, нещо от което мен лично много ме дразни. Аз така изпитах една ужасна болка с старият ми сетъп, понеже в момента направих разместване. И все повече, нали, се усещам, че както ти каза, ни трябва освен пространството, което е за самия сетъп и допълнително пространство, понеже аз преди не си бях оставил такова. И съответно нямах опция да се протегна или да почистя отзад. И след като направих така, че постоянно имам достъп до кейбъл менеджмента, осъзнах колко много прах събира, колко по кофти ми е обстановката в стаята само заради това нещо. И да, с това нещо адски много се улесняваме. Абсолютно. Просто съвременни технологии. Един монитор заема мястото на няколко други с всичките им кабели. И така, хора, поговорихме си с Язов, разгледахме монитора, поговорихме си за минусите и плюсовете и аз категорично просто съм възхитен от този монитор. Надявам се това ревю да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Освен това, може да разгледате и останалите видеа, в които участвам с Odyssey Pit Crew. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!